Какво ви кара да се усмихвате в края на учебния ден? Или пък да си кажете: добре, и днес няма да напускам. Дали е моментът, в който сте видяли как погледът на ученик проблясва, когато най-сетне намира решението на сложната задача? Или е неочаквано обаждане от някой благодарен родител? Или пък е спонтанния изблик на смях с колегите в учителската стая? Или нещо съвсем различно и лично? Каквото и да е, запазете го в съзнанието си и останете с мен до края на днешното видео, за да разберете кои са 5 ключа към живот, изпълнен с повече такива ценни моменти. В образованието, както и в живота, малките моменти често имат най-голямо значение. Затова днес ще разгледам един модел, създаден от професора по позитивна психология Мартин Селигман. Този модел обобщава 5 ключови елемента на благополучието, които могат да обогатят ежедневието ви като учител и да превърнат класната ви стая в място за откривателство, вдъхновение и искрено забавление. 5 елемента са: позитивните емоции, които изпитваме, ангажираното внимание в това, което правим, значимите отношения с хората около нас, смисълът, който намираме в работата и ученето и постиженията, на които се радваме. И така, да започваме с номер 1. Създайте условия за позитивни емоции във вас и вашите ученици. Добрата новина е, че емоциите като радост, благодарност и оптимизъм, които са в основата на стимулиращата учебна среда, са буквално заразни и могат много ефективно да се предават от вас към учениците и обратно. Едно от най-мощните и прости средства за създаване на позитивен заряд в класната стая е да започнете всеки ден или седмица с поделен на вдъхновяващ цитат, личен пример за успех или просто с усмивка и някоя вътрешна за класа шега. Така не само задавате тон за добро начало на часа, но и моделирате позитивното поведение, което искате учениците да демонстрират. Въведете практики, които укрепват оптимизма, както у вас, така и у вашите ученици. Пример за това е стената не на плача, а на благодарността, където всеки, и ученици и учител, може да оставя бележки, изразяващи благодарност или признание за добри постъпки и успехи. Добра идея е да отделяте време за рефлексия в края на учебния ден или седмицата, където всички могат да споделят позитивни моменти или своите постижения. Това не само ще помогне за изграждане на положителна атмосфера, но и ще укрепи връзката между вас и учениците. Стратегия номер 2. Ангажирайте активно и учениците и себе си в учебния процес. Това се получава, когато уроците ни предизвикват любопитството, развиват критичното и самостоятелно мислене и създават условия за така нареченото състояние на поток, в което времето и външния свят сякаш изчезват и ние оставаме напълно потопени в дейността, която изпълняваме. За целта включете дискусии, проекти, експерименти, игри или дигитални инструменти, които позволяват на вас и учениците да влезете в ролята на активни изследователи. Задавайте отворени въпроси, които насърчават задълбочено и оригинално мислене. И създайте среда, където грешките са задължителни, за да има учене, а не са пример за неуспех и повод за срам и подигравки. Номер 3. Изграждате силни взаимоотношения в и извън класната стая. Взаимно уважение, открита комуникация, емпатия са ключови за изграждането на доверие и чувство за общност. Отделете време за индивидуални срещи с учениците, за да научите повече за тях и техните интереси, за предизвикателствата и целите, които си поставят. Може да започнете, като изпробвате стратегията 2 по 10. По 2 минути разговор с конкретен ученик в продължение на 10 поредни дни. И вижте каква ще е разликата в отношенията ви след това. В класната стая пък насърчавайте дейности, които изискват работа в екип и сътрудничество, и не се страхувайте да показвате на учениците, че учите с и от тях. 4. Намерете и споделете смисъла в учебния материал. Добре известна истина е, че когато учениците и самите ни учителите разбираме как новото знание се прилага в реалния свят, сме много по-склонни да се ангажираме с учебния процес. Затова свържете учебния материал с актуални събития или реални проблеми, които трябва да бъдат решени. Покажете на учениците как знанията, които придобиват, могат да бъдат използвани за разбиране и подобряване на света около тях. Завършвайте всеки час въпроса: и какво от това? Нека се предизвикаме да мислим не само как днешния ден или час допринася за развитието на учениците, но и за нашата практика като учители. И за финал, стратегия номер 5. Постигайте и празнувайте успехите заедно. Това не само създава позитивна атмосфера, но и помага за изграждане на усещане за компетентност и увереност в собствените знания и умения. Като е много важно да подчертавате, че процесът на учене и полагането на усилия е толкова мотивиращ, ако не и повече, колкото самото постигане и празнуване на тези успехи. Покажете на учениците как да си поставят малки цели, които са ясно дефинирани и достижими. Това може да включва както академични, така и чисто лични цели.
Например, подобряване на умения за работа в екип или пък ново хоби. И не забравяйте да отделяте време за празнични ритуали, като месечни церемонии, например, където и вие учениците да споделяте своите постижения и моменти на гордост. Всеки от тези 5 елемента на позитивната психология може да доведе до още много поводи за усмивки в края на учебния ден. Споделете в коментарите под видеото как се грижите за вашето благополучие и това на вашите ученици. Уверявам ви, че примерите и идеите ви ще вдъхновят и подкрепят много други колеги.